Това е лесна и ангажираща дейност, подходяща за неформално образование, насочена към самопознание, изграждане на доверие и създаване на връзки между участниците. Започнете с приятелска атмосфера и вложете спокойна, инструментална музика за релаксация. Раздайте лист с недовършени изречения, за да насърчите размисъл върху силните им страни. Дайте им време за размисъл и след това ги приканете да споделят отговорите си. Водете дискусии или задайте вдъхновяващи въпроси, за да улесните процеса. За срамежливи хора насърчете креативността чрез рисунки, вместо да говорят. Завършете дейността, като насочите размисъл. Задайте въпроси като: как се чувствахте по време на дейността? Какви нови прозрения получихте за себе си или за вашите връстници? Личността зад името е повече от игра. Това е пътуване към самопознанието и взаимното признание. Личността зад името е повече от игра. Това е пътуване към самопознанието и взаимното признание.